Драги зрители, добре дошли в канала Gamer Brothers. Настанете се удобно, вземете някакво питие и изгледайте това забавно видео, в което ще играем One Armed Cook. Една игра, която играеш само като готваш с една ръка. Първият левел, който ще играем е Henry Hot Dogs. Difficulty Easy. На фриплей ще играем. Така, както сте видяли, ще играем и с моят приятел. Да видим какво ще стане. Така започваме. Дано да се справим в това видео, че тая игра е бая сложна, защото е само с една ръка. Така. Започваме. Само моят приятел трябва да се дръпне, защото аз не мога да мина. Така. Взимаме хлебчета и наденици. Ние с него сме се разбрали аз да съм от дясната страна на поръчките на клиентите, той от лявата страна. И така. Той ще е на дясната скара, аз наляво. И така. Нека започваме да печем. Така. Аз трябва да видя дали има поръчки. Има поръчки при него. Така. Да печеме просто храната в момента, докато дойдат клиентите. Пускаме на грила. И да се изпече. И трябва да внимаваме на 100% да не изгорят нещата, че ще стане пожар тук. А ние не искаме пожар, нали така? Така, взимаме, остана ми един кремвирш. Трябва да си взема чинии. Но първо да го извадим, защото ще стане пожар. Така, готово. Взимам си няколко чинии. Само ми трябва ножа, режем. Така, взимаме хлебче. Слагаме го. Взимаме кремвирш, няма да се опитвам да го слагам както трябва. Така, ето, хот-дог. И моят приятел е готов доста добре на време. Така, двама клиента успяхме да минем. Остават още двама. Този иска само кремвирш и затова ще му дадем. Така. Аз се чудя, нямаше ли при мен 3 кремвирша, май? Така. Моят приятел е от тази страна. Доста добре се е справил. Има паднала чиния. Доста гадно. Да пуснем чешмата, че са много мръсни. Така, моят приятел стои тук, взел ми е кремвирша, браво на него. Аз да си пусна другите. Няма клиенти, през това време да си пускаме храна. Но той след малко трябва да отиде да поръча храна, че ни е свършила и да вземе от камиона. Така. Аз трябва да клекна, за да взема този кремвирш, защото няма как да стане иначе. О, ще ми изгорят работите. Махам ги бързо. За малко беше, драги зрители. Трябва да извадим и този кремвирш. Така, вадим го. И да видим следващите поръчки. А то още при мен няма клиенти, само при приятеля ми. Пускам следващата чиния. И така. Трябва да му се мръдна, защото не може той да мине. Така, една чиния е готова, друга е измита, другата я хвърлих на печката. Гадно. И така. Още при мен не са дошли клиенти, той пуска чинии. Аз ставам тук като някаква чистачка. Няма нищо. Редя ги. И така. Слагам. Така. Тази чиния още е мръсна, така вече е чиста. Взимам си чиниите. И моят приятел сега трябва да вземе продуктите от камиона. През това време аз вземам с всички други поръчки. Но това, както виждате, това ниво е много лесно. Хич не е толкова трудно, защото... Ай, чакай, ще да изгори това. Много е
лесно, защото има само 4 маси, не е толкова трудно. Така кремвиршите ми свършват. Трябват ми кремвирши. Хубаво е, че сме поръчали храна. Така, пускам пак чешмата. Кремвиршите ми ги носи моят приятел, добре. Аз да ги вадя, защото трябва да ги пека. Така, пускам ги да ги пека. Това видео ще стане около 30 минути, мисля, че ще се получи добре. Не е нито много дълго, нито много късно. И да. Моят приятел държи този нож и ме притеснява да не ме наръга. Че имам един живот. И си го цени. Така, взимам бъгналия кремвирш. Така. Тия какво ли искат? Те нищо не искат. Тези искат 2 хот-дога. Камиона разтоварил ли е? Я да видим. Още моят приятел не го е разтоварил. И така, хлебче. Аз пека кремвирши още. Трябва да взема и хлебчета, защото ще стане страшно. Клиентите се трупат. Аз не съм изпекал хляб. Този изпече ли се? Не знам. Май да. Не се е изпекал. Остават двете хлебчета и ги махна. Така, готово е. Ама ще изгори там. И този е готов. Така, бутнахме ги ножа. Така. Тия клиенти чакат, аз трябва да си взема чини. Моят приятел ми пречи. Тук е много трудна тази игра. Как я хвърлих тази чиния? Само аз не знам. Така, бързо трябва да отида при клиента. Падна ми хот-дог. Падна ми кремвирш. Така, взехме чинията. Ето ме, ставяме. Взимам си я. Я слагаме в мивката. И изстреля това чинията, без да искаме. Така. Трябва да вземем другата. Този човек как е цапал тази чиния, не знам, ама е толкова мазна. Така измина. Вече няма хора. Имаме храна. Да пусна още да се готви. Така, хлебчетата. Така, тук се изпека, че това кремвирш. И този хляб се изпече. Добре, остане един. Така много продукти, за да имаме повече готови поръчки, да не се тръгват клиентите. Така, хлябовете са готови. Те какво искат? Само месо. Така. Трябват начини. Така е начиния. Втора. И така. Ето само кремвирш. За да хапнат много вкусно в нашия ресторант. Да им сервираме. И да вземем паричките. Плюс $4. Това е доста добре. Мивката ни се напълни брутално. И както видях, има нови клиенти. Така че чиниите летят при нас. Така. Къде отидаха чиниите? Въпросът е, едната отиде на земята, другата... Къде отиде? Не знам. Чиниите изхвърчаха от тук. Право. Така, слагам си ги. Вземам си следващата. Така. Те какво искат? Това го ударих без да искам. Добре, приятеля ще ми се вземе с другите. Тия двамата още чудят какво да се вземат. Добре, аз един хот-дог да направя и един кремвирш. Добре. Значи така, по този начин всички поръчки ще сме взели.
И ще чакаме новите клиенти. Така. Слагаме в мивката чиниите. Тук падна тази чиния. Тук да се мият. Това какво е празен кашон ли? Значи е за буклука тук. Този е пълен. Тук грила се пече. А тук този камион не знам как е пътувал. Само той си знае. И че не е пътувал както трябва. Той му е дал книжка. Всичко е разхвърлено тук. Важното е, че клиентите не знаят как им приготвяме храната. Иначе ако знаят, до сега да са се отказали да ядат при нас. Храни на земята от камиона, слагаме ги в скарата. Много хубаво. Следващата част на това видео ще готвиме бургери. Много е забавно също там и все по-трудно ще става. Има пици и така нататък. Всякакви работи. Тук има още мръснични. Така, моя приятел да измие чините, че нямаме чини въобще. Така, аз да видя поръчките. Какво искате? Искат по 2 хот-дога. Аз нямам чини. Трябва да си взема тук. Така. Взимаме още една. Така, приготвяме навсякъде чини, за да са готови, за да ни е лесно сервирането. Аз взимам една питка от тук. Той ще направи единия човек хот-дога, аз ще направя другия. И така. Така, закриша питката. И хот-дога му е готов. Така. Не знам, според вас справяме ли се с него? Пишете долу в коментарите дали се справяме като готвачи. И ако да, харесайте това видео и се абонирайте за канала, за да гледате още повече забавни и такива смешни видеа. А да, мишка мога да хвана, чакайте сега гледайте какво ще направя. Така. Не се пече. Значи не ми трябва. Пълням я, че не искам мишки да влизат. Така, аз взимам този с синята, а то само месо искат. Слагам им. Имах паднала храна, защото мишките идват. А не е добре. Вече ни завладяха мишките в ресторант. Лад, мишката се качи горе. Как така? Айде, чакайте, ще изяде храната на клиентите. Маха ми. Така, ето е другата чиния. Още една мишка. Какво става тук? Я ще господине. Какви са тези мишки? Айде да ги махнем. Си влизат в ресторанта. Този човек как е ял този хот-дог? Мале. Взимаме и другата чиния. Слагаме я. И трябва да започнем да печеме храна. Защото ни свърши. Пускаме на скарата. Така, още. Така. Спече се. Този. И този. И приятеля ми къде отиде, не знам. Той готви тука. И да, нещо подскача. Иска да ми каже, ние печем хлябове. Доста добре се получава. Сега трябва да изпечем и другите поръчки. Дайте да видим в камиона има ли още нещо. Още неща има. Някаква... Каква е тази аларма? Зрители, я да видим. Оле, пожар! Станало е пожар тук при нас. Аз трябва да хвърля. Точно. Приятеля ми трябва да изгаси пожара, защото се разраства. Случват се и такива грешки. Да. Ей, тук има... Айде, кремвищите ми паднаха чакайте.
Това никой не го е видял. Нищо, че са паднали. Хляба изгоря. За мишките. За мишките да има. Дойде една мишка. Да си взимат изгорял хляб. Поправи тая мишка. Проси храна, айде да я махнем от нашия ресторант. Така. Трябва да клекна и да взема следващия кремвирш. Тук има още ли? Не, тук няма повече кремвирши. И даваме ми един кашон. Така. Добре се получава. Нямаме храна. Аз нямам хляб, трябва да си взема това. Така, пускам хляб. На грива пускаме хляба. Така трябва да си взема чинии, защото ще... Как ще сервираме поръчките? Чакайте, че ще изгорят хлебчетата. Махам ги бързо. Така и остана само този. Не, този още не е. Още трябва да си изпече. Така вече е готов. Къде ми отиде ножа е въпроса? Има паднал хляб долу. Как така? Къде ми е ножа е въпроса? Мишката дойде вече. Все така, къде ми е ножа, аз вземам това. Махам ножа, че ще стане пожар тук. Ето го ножа. Не, това е много трудно. То нож падна на земята, сета. Така, да видим тея искат ход дози, много се бавя. Къде са всички чинии е въпроса? То има чинии на земята, как така? Мръсни чинии навсякъде. Какво направи? Чакайте, сега идвам. Набързо трябва да направя тези хот дози, защото ще се тръгнат. Моят приятел трябва да вземе едната поръчка, задължително, защото ще стане фатално. Едната поръчка тук, чинията е готова. Тук, слагаме я. И така. И така вече се наядох. Това ли бяха последните? Не знам. Ама чиниите тук са паднали. Този, който е ял тази чиния, не знам кой е ял. Той е ял е хот дока, ама толкова зле го е ял, че е направо. Мишките лазят тук. Ние тук бутаме чиниите една в друга. Приятели ми ще се заеме с тях. Аз отивам да разтоварвам пак самосвала. Ето, отиваме в камиона. Те мишките искат да вземат цялата тая храна. Но няма да им я дадем. Така започваме товаренето в този кашон. Че много продукти ли са се разпиляли, както видяхте. Как е карал този шофьор и аз не знам. Така. Слагаме още един кремвирш. Така. Хляб слагам. Всичко това ни трябва, за да го печем. То пада вече от кашоните, падат тия хлебчета. Въпросът е защо падат. Ама то хляб какво му става? Така слагам го тук. И така вече е готово. Храната идва. Има и чиния отвънка. Как е стигнал там, не знам. Забухука ли е и аз не мога да се досетя. Някой я е хвърлил без да иска. Чиста е. Нищо, че е била на земята. Важното е, че е чиста. Аз да отида и да взема последния кашон. С хлебец. Така. Да се тръгне вече камиона. Така. Нека започваме с карата отново. Махне този кашон, къде го хвърли, няма проблем. Няма проблем. Печеме хлебеца.
Само хляб печем. Кремвиршите не ги печем нищо. А ножа, като гледам, пак някъде отишъл другаде. Моят приятел ще измие ли някоя чиния? Не знам. Тук е мръсно много. Аз пускам заготовки да имаме. Бутам много кремвирши, хлябове. Каквото видите, това слагам. Каквото взема, това слагам. Вадя кремвирш. Вадя още един. Кажи речи, аз сега ставам готвача, той сервитьор. Горе-долу това се получи. А то хляб май не е изпечен. Не е изпечен. Изпечен. Така. Той да започва да сервира, аз се оправям с готвенето. Сега ще сменим по този начин. Моя приятел не знам какво направи, ама се махнаха всички хлебчета, които пекох. Така, още едно, ама трябва да се махне. Така, този да го изчакаме, така. О, този ще изгори. Добре. То кашон не ми трябва сега. Трябват ми кремвирши да пускам. Че само хляб няма да ги не яде. Играта е забавно, че има още много мапове. Както казах, пицария, хамбургери, може да правим и сандвичи, сладоледи и още много яки неща. Тъй, че ако искате част втора, трябва да ударите поне 5 лайка. Това е целта. И пускам част втора, където ще правим бургер. С моят приятел отново. Така. Има една мръсна чиния, която трябва да взема. Да я пусна в мивката. Ама я спуснах преди мивката. Малко се бъгна играта. Няма нищо. Къде е въпрос? Къде са всички чинии е въпроса? Така, слагам го това. Тия клиенти какво искат? Аха, един хот-дог, правим го. Пак ми трябва нож. Така. Ето го начина. Така. Един хот-дог. И един кремвирш само. Само една чиния ми трябва. Той дали се справя от дясно с поръчката, не знам. Но важното ми аз тук да им дам те. А по-точно от хляб. Аз съм от дясно, моя грешка. Ето така. И яш. Така и на този да яде. Така. И пак трябва да пуснем чиниите. Навсякъде има хляб, така, разпиляват се продукти. Няма проблем. Важното е клиентите да се радват, че имат храна. Така и мишките се радват, че имат храна, защото растим храна и на земята. Така. Аз този кашон трябва да си го придърпам при мен. Само така, е така. За да слагам кремвиршите да се пъкат. Така да сложим още пирамида. Махаме. Сега трябва да се изпече пирамидата. О, пожар! Чакайте малко да подпалим този кашон. Малко се подпали ресторанта ни. Няма нищо. Дали имаме пожарогасител, нека го взема. Къде е въпросът? Пожарогасител. Трябва да го взема. Трябва да го взема пожарогасителя. Къде отиде? Така. Така, гасим.
И моят приятел трябва да тръгне да маха продуктите, защото те храни, които са запалили, кашони, да ги махне, защото те горят още. Така. То кашон го махаме. Малко се подпали всичко тук, но каквото такова. Поправихме скарата. Няма нищо. Не сте видяли нищо. Нищо, че се изпекоха всички неща почти. За малко ресторанта ни да гръм. То хляб както прави тук, не знам. Пускам го да се скачи. Това, както казах, това е най-лесното ниво. Easy level. Това означава, че трябва да ни е много лесно. Само един момент, че ще подпаля пак ресторанта. Така. Миналия път исках просто да сложа всичко и да стане готово на един път, ама не се получиха нещата, направих пожар. Затова лека по лека. Така, взимам си нож. Режа ги. Така. Камион идва. Опа. Така, да видим поръчките. Джуни е такова да е. Това е хот-дога. Мога нещо. Хот-дози. О, има частичени, браво на моят приятел, измени. Само че чешмата тече и хабим вода. Това не е важно. Да взема питка. Да сложим. Така. Слушана питка. С хот-дог. И така. Да го сервираме. И така. Получи се добре. Доста пари спечелихме. Трябва да минем като за последно тези двама клиента. Така да видим. Трябва да направим по един бургер. По една питка. И кремвирш. Но приятеля ми взе кремвирш, защото няма кремвирш. Така. Приятеля ми взе кремвирш. И да го слага. И тези двамата друг път ще ядат. Ако ви е харесало това видео и ви е харесало как готвим, се абонирайте за канала и харесайте това видео. Ако събере, както казах, 5 харесвания, ще има част 2. И до нови срещи! Чао!